7 часа е. Изтървахме закуската. Ставайте всички, ставайте! Георги, айде бе, какво правиш още в тая баня? По-бързо бе! Ей, значи ще изтървем закуската, аз за какво плащам? За какво плащам? Така, добре съм. Хайде всички! Айде, още спите! Няма за кога да чакаме, слънцето сега ще изгрее. Георги, взели чадъра. Добре, аз пари за чадър нямам. 20 лева на централния плаж, Десислава, взели кърпите. За какво си ми бе? Айде ви вземе ги тея кърпи, тук са. Ние хубави кърпички съм взела, аз пари за шезлонги, за чадъри нямам. Няма да ходим с колата, пеша ще ходим. Бе, няма да давам и пари за гориво, бе. Отиваме долу в рецепцията. Закусваме, аз пари съм давала за закуска, да. Какво от това, като е 7 часа, бе? Тръгваме. Чакай, бе, водата, бе, вода без вода, къде? 4 лева е на плажа, да. Учиш мата, да. Айде, Георги, по-бързо, няма да се разправим с теб тук пред хората. Я виж, чадърче и шезлонгче. Как така 10 лева за чадър, бе? Тихо, бе. Никой няма да разбере. Ела си ядай, ще се направим на удари. Опа, тихо, да ни ти лепне един. Здравейте. Айде, бе, как се правят и шезлонги? Иначе като за неандерталци. Никой не ми помага. Георги, еларата на мажа няма да викаме. Ще изгориш от слънцето. После като ми ревеш, няма да се занимавам с тебе. С кисело мляко няма да демажа. 20 лева съм дала за това нещо. Ще го изпръскаме до край. Иначе... Георги, няма да ходиш навътре в морето, ще те клътне. Неразбрано момче, същия като баща си. Георги, ела тука, момченце. Ако ти зашлива един, ще те удавя морето направо с един замах. Няма да ме караш да викам пред хората. Виж как съм се стегнала. Някой батко може да ме хареса. Георги, искаш ли семки да люпиш? Здравейте. Как така не мога да люпя семки на плажа? Кой каза? Къде има знак? Къде? Там, аз не мога да чета. Как така 20 лева глоба, бе? Ти като ми гледаш, бих ли дала 20 лева за глоба? Няма как да стане. Георги, събирай се багаж, заминаваме на друг плаж. Няма да плащам чадър. Стара. Аре бе, Георги, да ни ти лепна един. И без той не ми харесваше този плаж. Само за надувки. Айде, Георги, няма да викам. Време за излитане. Георги, по-бързо бе. Леле, че голям самолет. Яко ланч да си оправя аз хубаво. Така затегнато. Може малече високо да се кръстя аз. Георги, то много красиво бе. Я погледни бе, Георги. Погледни бе, Георги. Погледни. Я да ми стане удобничко на кръченцата. Перфектно. Какво си мислиш, че правиш, бе? Момченце. Край, умряхме, паднахме. Боже, пу. Чайче ли кафе? Здравейте. Не мерси, казах. Какво иска пата от мен? Какво пише тук така? Да. Нищо не разбрах. Чакай, нещо го приказва той. Нещо приказва. Той приказва само на английски, бе. Маля, че високо, ужас, край. Я да затворя аз. Добре е така. Леле, Георги, ние ще кацаме. Георги, ще кацаме, бе. Турбуленция край. Пляскаме ли вече? Добре. Леле, оцеляхме. Супер, пу. Айде бе, какво става с тези ученици? Много се бавят. Айде, влизайте по-бързо, Егина. Ще ги запомня аз. Я да видим сега кой има телефони. Знаех си, аз лисици такива не пъса трева. Дали да не се направя, че не го виждам той на последния чин, че приписва айде от мен да мине. Кой говори постоянно, не мога да си играе играта? Оле, майко мила, заспала съм, да не са ме видяли камерите. Дали ще ме види някой, че говоря по телефона? Ало, какво става, бе, за кафе ли? Айде звъни ми след матурата, бе, значи. Я да видя дали някой приписва, не, че ме интересува, знам, че нищо не знае, то за пред камерите. Боже, то много скучно тук, бе, направо ми умря коня. Знаех се аз, че трябва да отида на почивка. Бе, я да вре да пия с едно кафе, то се е видяло, че берат ягоди в Англия. Quiet, please, children. Двама с ръка, няма да повтарям. Няма да ви гони извън из тук. Разбрахме ли се? Станислава, превеждай. Hello, my name is Mrs. Nikolaeva. Me and children from Bulgaria school here searching for restaurant. Eat. Бе, как не ме разбира този? Говоря на перфектен език. Учил съм в Харвард и не ме разбира. Просто тук е много зле. Eat, ресторант, me and children.
Станислава, come here. И превеждай, защото не мога да се оправя с този, има някакъв ужасен акцент. Okay, come here. This Станислава, she will translate for you. Okay? Бе, как не ме разбираш, бе? Children eat, ресторант, toilet. Здравейте, здравейте, мили мои скъпи ученици, как сте? Извинявам се, госпожо Карманова, че така нахлух във вашата класна стая и ви прекъснах учебното занятие. О, няма проблеми, господин Петков. Ученици, поздравете директора. Ученици! Здравейте, господин Петков! Набързичко само да прегледам дали е топличко в нашите класни стаи, в нашето най-елитно учебно заведение в областта. Ма наистина топличко, бе. Както знаете, ние сме на първо място от най-топлите училища в областта, да. И се надявам никой от вас да не се оплаква, нали така? Болнички има ли? Ами само един, Анастасия. Анастасия, аз ще я привикам нея в директорската стая, да. Георги, как си бе моето момченце? Да поздравиш майка си. Аз съм и преподавал на нея едно време, да. Добре, ще тръгвам. Най-елитното училище, най-елитното. Хайде, госпожо Караманова. Най-елитното. Завирусился с трансжимерские травмы. Обсуждаем трагические смерти, о которых часто думаю я. Интересно, что получилось подборка из стихий. Жизнь людей забрали либо вода, либо огонь, воздух, земля, ну и еще холод. Первая зимняя вишня. В конце произошел пожар, и люди, смотревшие фильм в кино... Георги, баба, ела да ти покажа сега как се работи тук на село. Айде, идвай, няма да ми се правиш, да ми се ги визиш, че като те ударя с тази пръчка, ще видиш ти. Ама няма да ми казваш нето и да не ти града тука. На село се работи само. Ще виждаш ли го това? Я да видим майка ти сега какво е направила за прането, как го е простряла. Оставила си ръцете. Ама Светле, аз си казах, първо се започва само с бяло, не с черно, Яла сега да ти покажа как се бире царевица. Аре сега се съвлачил. Вземаш кочана и въртиш. Аре ти си. Айде, пи. Георги, ела тука да ти покажа как се хранят кокошки. Аре, бягай ти от тука. Като невидени. Георги, стига си ми повтяла, ми нахрани пилитата. Наджи, да битер от баща си. Тая Марюсия. Къде си на комшийката, че не мога да я трая? Изядвах ти ми краката. Георги, айди, стига си се върдял като шили. Ела ми помогни. Човек да не ви накара на нещо. Айде, Георги, покажи ми как ги храниш. Айде, давай. Абе, не целият кочан, бе, виж, удари кокошката, убия, отрепа я. Значи, Георги, иначе нищо ни направим, а до вечера поне ще едем кокошка. На нищо ни ви учат от тоя град. Отрепа ми, кокошката ми отрепа. Ама ще стане една хубава сутичка. Това всъщност не съм Жозепа. Какво? Аз съм Милен Колев. И съм тук, за да те убия. Какво? Вече няма ти да си на топ класациите на БГ TikTok-а, а ще съм аз. Жозепа, не дей, моля ти се! Жозепа, не! Жозепа, моля се, не дей! Storytime TikTok. Тук що бях убита. Последвайте ми, харесвайте клипчето. Ей хора, здравейте, аз съм Милен Колев. Аз съм в гората на изчезналите и не може да повярвате какво открих. Тялото на Клаудия. Нека да видим сега кой ще е по-популярен. Добро утро на всички, аз съм професор доктор Милен Колев, преподавател по TikTok и инфлуенсърство и тази година ще бъдем заедно. Така, да започваме. Както знаете, TikTok е много важен предмет, който ще се изучава обширно и ще има матура тази година, която ще бъде с устен, писмен и практически изпит. Така че да започваме с първият урок, защото всичко това е много важно. Но, преди да започнем, извадете си телефоните, лаптопите, таблетчетата или каквото имате и ме последвайте в социалните мрежи. Това е първото нещо, което трябва да направите, за да имате хубави оценки. Така, нека да започваме. Запишете с главни букви Цеци. Цеци е един от най-важните TikTok креатори, който прави уникални творби.
Въпросът ми към вас е, какво е сушито? Някой знае ли? Изправи се, ти казвам малко. Изпъчи гърди. О, Лиле, твоята ли завършва? Не мога да повярвам, че е завършила. Много странно, защо на Озунова дъщерята има същата рокля като на нашето момиче. Много странно, но на нашето момиче стои по-добре. Погледни я, бе, Иване, погледни я колко е красива. На майка си се е метнала, да, на майка си. Много ми Але, гичке, да не ти кажем само колко се уръсихме за тази рокля. 3655 лева, специално изработена от един шивач в София. На Каракостова, откъде дъщеря намери толкова пари да си купи рокля? Сигурно са теглили кредит, най-вероятно. Иванички, да ти кажа, на нашото момиче баба ще го правим в Калояновата крепост. Поръчахме Галена да и пее. 500 човека сме събрали. Нямаше покани за тебе, съжалявам. За да разправя, нашето момиче завърши с 6. Медицина ще кара. Обичам те! Good morning, students. Sit down, please. Как така не си разбрала? От сега да ви кажа, че това е част по-английски. Каквото сте разбрали. Тези неща съм ги взели още 5 клас, аз няма да повтарям като балалайка. Разбрахме ли се? Write down in the notebooks past simple. Тези отзаде по-тихо, you're going out to the principal, alright? Don't make me repeat. Past simple is very past and it's very simple. Okay, I will repeat. Past simple is very past and it's very simple. Okay? Okay. Стройте се по двама за ръка. Не искам да се пръскате. Няма да търся никога като падар тук да се занимавам с вас. 8:00 трябва да сме тръгнали, автобуса сме платили, за да може да тръгнем веднага. Ще изкачваме връх Ботев. Аз няма да се занимавам тук с вас. Да не ви да съм ви тук някаква слугиня. Така, започваме. Анастасия, естествено, няма и да я чакаме. Продължавам. Божидар, ще ти дърпам ушите. Слушай. После какво? Ще ма съдят, ако останеш тук. Така, Георги. Елисавета, ела тук, стига си играла с тая котка. Ей, големи деца станахте, бе. Още бебешкия къл имате. Така. Стефан, Георги, Петра. Ела тук веднага, момиченце. Ей, кът падар съм.